И здравейте на всички, аз Алекс и това е едно видео, реакция на един мой познат. Така, първо за много години живи и здрави на всички, пак ми забива OBS. И аз какво да направя, че ми забива OBS-а? Да, защото аз в момента съм го турил на 30 кадъра, преди малко бяхме на 60 FPS. Сега ми забива, брат. Не забива толкова много. Но както и да е. Така. Това е едно видео реакция на един мой стар приятел Hot Paper 69, ако мислите, че ме лъжа, не. Не ме лъжа, брат. Намалям, защото в самото видео, сега като го чух, като го изтрих, се чуе бати микрофонът, защото около телевизора, това е и да. Ако се чуете, чакайте, 23-та, сега 26-та. Корена разлика има. От преди това, от преди 23-та, извиняйте, ама от 23-та последно, което съм бил, де факто, 23-та бях да бил, да, така се беше. Скоро 22-23-та, до средата на миналата година, бях около 110 кг. Сега съм може би от миналата година, края на миналата година. Сега съм около под 90 кг. Де факто свалил съм 20 кг и нещо. Това е благодарение на жена ми и като цяло да. Защото наши неща. И в момента това не е темата на обсъждане моят личен живот. Така, темата на това видео е поради факта, че се стоям, че Максим, ако гледаш, братле, даже ще го тура е тук, то не е уеб камера, защото не е уеб камера. Съднете. Защото се ставам, че толкова много сме преживяли, то не беше излизане по едно време, то не бяха много работи, то не беше ходено до Етрополе, защото ние имаме видео даже заедно, ако го намеря скоро време, ще го кача. Но поради факта, че ми е в много стар телефон, в едно Poco X3, бях, няма как. Защото от 23-та до сега съм се променил коренно. Да. Спрях да... и друг въпрос, който ме питате, защо спря да качваш? Имах един човек, който ми беше писал в Facebook, в месенджера ми беше писал. Брат, защо спря да качваш? Аз викам, брат, имам си работа, имам си жена, наблягам си на travaта и наблягам си на жената и като цяло, като виждам, че в дадено нещо няма приходи, просто се ориентирам към нещо друго. И както можете да видите, не съм онова момче, дето беше около 100 и кусур килограма и буквално сланивата му висеше. Да, но както, защото преди Адамовата мялка не беше ми изпъкнал толкова, сега съм ми по-добре. И с това момче Максим, то не беше спиране от полица, то не беше лежане в районното за няколко часа. Много неща сме преживяли с него, ние се познаваме още от студентските години, от 47 училище. Даже ще 47, който не от София, който от София го знае къде е, Иван Вазов. 40 Хъданов. Това училище сме учили. В различни паралелки бяхме. Един набор сме, но той просто беше в Б паралелка, аз бях в А паралелка. Един набор сме. Както виждате, не съм в лагера. Преместих се още миналата година лятото.
И съм в друг квартал, в друга квартира. Не съм на гости на някой да снем видео. Защото ако има ще... На жена ми се решава. Както и да. Така. 121 Георги Измерлиев. Това е в Овчикопа, мисля, че както и да е. 19-то го знам къде е на Пирогов. Така. Ставам, че много неща сме преживели, пак казвам. Той се е променил. Дори пътищата ни да приключиха 23-та, 24-та, мисля, че началото на 24-та ни приключиха отношението окончателно, защото просто ето да, вижте в цял ръст. Цял ръст. Цял ръст, да. Отсаднал съм доста. Това си е така. Просто пътищата ни се разделиха 23-та година, края на 23-та година, даже началото на 24-та излезнаха още малко до към февруари и от февруари вече ние не излизаме. Защо? Защото той явно е предпочел така, за което аз не мога да му се сърдя. Един малко пиени си идем хора, защото все пак прежадням от тази. Супер, това нека взема. И просто пътищата ни между Hot Paper 69 и Капинаров и Александър Капинаров приключиха по една или друга причина. Нали, нямам право да му се сърдя, защото той така е преценил или нито сме се скарвали, нито сме се били, нито нищо. Просто явно той е решил така. Нали, за което пак казвам, че аз нямам право да се сърдя на каквото и да е било. Защото все пак така е. Нали, явно за него е по-добре. Според мен. Но ако ми отговори във видео или ми отговори под коментарите защо е приключил, аз знам някаква истина, някаква версия знам от него заради родители, защото има много паника атаки правил. Някои такива. Максиме, имам едно призоваване. Hot Paper, Максиме, ако гледаш това видео, братва, добре бе, защо телефона ми не се обърне просто? Защото... извинявай, за 5 месеца и почнах и до спорт. Съм направил мускулна маса. Но, Максиме, вижте, няма никаква измама. Малко е, но като тренирам. Да. Максиме, имам един призив към тебе. Ако видиш това видео и искам да направим още една колаборация между мен и тебе, за да може един вид хората да си кажат, те са върнаха като колаборация. Защото ние бяхме ходили по изоставени сгради, ходили сме в Перник, но ми беше като... Той си ми беше най-добър приятел, нали, и сега си ми още най-добър приятел, просто пътищата ни приключиха по една или друга причина. Нали, но дори спрели контакти, дори той да си е сменил номера, да не му е същия, пак го съпортвам. Защото ми е този човек нито лошо ми е направил, нито си какво. Или някакви такива работи. Просто момчето съм останал с добро впечатление за него и като цяло за това, което прави и нали, подкрепа му правя, защото все пак да. Но нека сега да преминем в това видео, в което е направил. Влизаме в изоставен санаториум и кошар ме замери с камък плюс още една. Максиме, не трябва ли да е призива кошар ни замери с камък, защото вие сте двама, не сте един. Но нека аз не съм гледал видеото, не знам, но така е станало. И нека пускам. Абондирал съм са! Банки, това в банки, защото експорва постоянно. И затова банки. А той е Калин май с GoPro, мисля тук. Той постоянно се оплаква от имаш храст и някакви такива.
Той има трябва да има вход, бе. Намери ли го входа? Да, спозвука. Че жената пише. Но това видео гледате на Full HD на 30 FPS, значи в HD. Той има едно фенерче. Той тук има един фенер, който е от колелото, аз много добре му знам фенера даже. Това фенер въобще не го е за... Кога ходихме до висота и на изград, той нямаше батерия на това. А и това е отскоро, това е в банка, защото аз преди колко 10 дена ходих в банка, имах работа, сменах една кола, джама преднощно и имах работа към банка. Даже мислиш, че тази локация знам къде в банки, защото май съм ходил с него, там не знам. Ай в резиденцията на Тодор Живков сме ходили аз и той. Ай не си ползвал камерата от доста време и свикаш. Някой да напише в коментарите какво трябва да е било, защото нямаме никой идея. Пада съм с сирката на 4-9-4-8. Това е... Ето хубаво... Ти хубаво не спойваш къде е локацията, ама аз като съм ходил и като я знам тази локация, сега някои други хора не знаят къде е тази локация, но аз знам примерно, защото може би съм ходил с него там, не много сигурно. Еми човек след толкова време, като са необитаеми сградите и като няма никой там, няма активност и като няма активност и като няма кой да ги поддържа нормалността за клошари, защото те клошарите като нямат къде да живеят и отиват на такива места, мръсни места. Защото и всеки си хвърля бухуците където си иска. Защото тези сгради, които... Чакай, къде ми е паузата? Върни малко. Защото тези неща вместо да се реставрират и да се направят наново, те стават... Как беше много? Те стават вонище. Буквално всеки си отива и си хвърля букука там, защото му най-изгодно вижда, изостана на сграда, никой няма. Дай да си хвърля букука. И просто не е красиво. Просто всеки се хвърля букука, не е красиво. Ето остана е там да гази, що не знаеш какво може да е. Млада студентка, ти да не си еба млада студентка, че знаеш млада студентка. Какви дрехи бе, пич? Пич, това са дрехи на силно година-две. Не са нови. Защото ако бяха нови, щяха да са в чували и няма така да са фърнени. Да. Не ми изглежда много. Какво стана, бе? Някой ме замери. Пич, само разглеждаме! Калине, ти да викаш, братля, само разглеждаме, брат, той човека явно се е помислил, явно че го убивате, той затова явно не, може би нещо е паднало или не знам, защото от кадрите, които виждаме, ето тук, от тези дрехи, виж. Това изглежда много.
Защото се чува, че нещо се удря. Да, буквално някой го замерва с камък. Ама някой ме замери, тя ли го? Видя ли точка? Лазерна точка. Натам сме. И да му кажеш, брат, само за да разглеждаме, те не ги интересува хората, защото ако се помни, че ще го трепаш нормално. Самозащитна реакция. Ти видя ли? Аз видях лазерна точка, червена точка. Това дали съм го? Да, то се видя, аз видях тази лазерна точка. Няма хора, кошани има. Когато брат не сте тичали от 2 години. Не знам. Аз не го видях къде е това. А ти човек как нещо попадна върху мен? Аз едва ли е от мен. Нали видя ли? Представи си лазерна точка. Нали знаеш как? Добре, хора, ще върна на пак. Няма. Така, малко тъмно. Влизам аз. Абе, си говориш, че лазерна точка. Може да, ще видим. Дали това не е твоето нещо? Чакай, не съм сам. Чакай, не от брат, чакай, забравя. Добре, сигурен, трябваше да е тук. Кое трябваше да е тук? Да, пари падат. Камери падат. Пича, диже сънува. На това място. Да, точно насам. Ама сигурен ли си, че е там? Защото може да е на другата посока, никой не знае. Топофикацията на София, цяла София минава през това поднос. За какво ти обхват, брат, ако стане нещо? За какво ти? То няма какво да стане в такива попреци. Може и да стане някакви работи. Не се знае. Брат, то трябва да си сложим слушалки, за да го чу. Не, че няма връщане. Един път влезли листа, няма да връщане назад. Кален малко тука насира. Кален малко тука насира. Няма връщане назад. Има връщане назад, трябва да си смел просто. Просто ако ходиш по такива изоставени сгради, трябва да имаш някакво оръжие в тебе. Я нож, я палка, защото извиняй, някакъв мога ти изкочи и да мога да нападне и ти трябва да имаш нещо да се защитиш. Защото ако седиш и го гледаш като тапираш, може и да те нареди. Ти, ако нямаш оръжие, ползваш тия двете ръце просто. Това е. Помня с някакви неща, брат. Все пак това е подземие. И плана се промени, ти викаш да влезеш горе, после влизаш долу.
Жора Кошаров. Това са тунелите на София в Банки. Вижда до някъде, аз му се така. Мисля, че тук има 15 санта вода. Ви как ги прецени, че са 15 санта вода? Представям си, това не са 15 санта вода. Те са по-малко от 5 санта вода. Представям си в това място някой просто да реши да те гони и просто да отиш в детента с този фляшлайт. И само някаква брат ти отиваш с цел да експлорваш и някакъв те преследва в този тунел, в тесното с този фенер, брат, и накрая дедент. Затова не се ходи сам. Ево, нали, че не ходиш сам, защото ако ходиш само на такива места е малко опасно. Не малко, много си опасно. Това не е 15 санта вода, бе, Максиме. 5 санта вода няма и 5 санта. Максим е смел, нали, влиза на дълбокото, както се казва, обаче калидика не дее, защото дали си не малко любовките и шията, после ще поземем в кръче. Има стълба, която води на горе. Добре, хора. И не знам какъв е този iPhone, дето го има, защото е някакъв iPhone са му взимали. Да го снима в самия вариант на телефона 1080 на 60, за да мога да малко по-хубава картината, защото е размазана. Но не знам на колко FPS го снима, ама много гадна картината на някакви такива тъмни места. Той да ако снима с това няма се вижда. Лятото няма вода, ли? Тук между другото, нали има видял аз преди години, когато не е било почната. Аз казах, че съм може да е има една тая на стола. Стола се каже. Даже имаше някъде на долу. Всичко наред е. Добре, течове, когато е малко шима. Аз винаги проверявам. Има течовето, тавана тече, всичко тече. И ти си дългуш, брат, нормално. Ти с капкат ли го обработваш, бе, брат?